започва Бизнес Дели по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега стартираме нещо издание с първия наш гост, директно по Skype, Никола Илчев, създател на E-Commerce Academy. Здравей, Никола, надявам се се чуваме. Здравей, аз те чувам отлично, надявам се и вие да ме чувате добре. Да, и те чуваме, и те виждаме. Радвам се, че ще имаме възможност да направим един разговор. Ти ни гостува, може би, преди месец-два някъде. Фокусирахме се към електронната търговия, но тогава, като че ли средата беше съвсем различна. Сега вече под натиска на коронавируса и всички промени, които се случиха в нашия начин на живот, разбира се, темата с електронната търговия някакси придоби един малко по-различен смисъл и естествено тези компании, които по някакъв начин успяха да се пренастроят, те и доста успяха във времето, но всъщност твоите впечатления от цялата обстановка, в която се намираме, разбира се, пречупвайки го през твоята призма, електронната търговия. Моите впечатления са, че търговците, които са били добре установени на този пазар, в момента не могат да насмогнат на работата, която имат, а тези, които по една или друга причина закъсняха и не бяха на време в дигиталното пространство, сега полагат неимоверни усилия да влязат в него, което от една страна е добре, защото в момента има огромно търсене на стоки и услуги в онлайн пространството. По обясними причини хората не могат да бъдат по улиците, не могат да се разхождат по магазините, имат свободно време, имат времето да бъдат пред компютрите, търсят. Но за тях ще бъде много трудно да достигнат до клиентите си, ако те не са установени брандове, тъй като много ще е трудно в момента на хората, които търсят в онлайн пространството, да се доверят на нови играчи, на неотвърдени брандове, хора, които досега не са присъствали в електронната търговия и в дигиталното пространство като цяло. По отношение на търговията у нас, всъщност, колко компании, всъщност, какъв тип компании успяха да се пренастроят? Твоите впечатления, какви са и като цяло пазара успяли да еволюира, макар че времето беше изключително кратко, всъщност, малко повече от месец измина от периода, в който ние сме в извънредно положение. Започна да се говори за коронавируса малко по-рано, т.е. да приемаме приблизително месец и половина горе-долу се намираме в една подобна ситуация. Успя ли нашия бизнес все пак да се пренастрои? Ами, има и хора, които успяха да се пренастроят и такива, които първо и не успяха и няма и да могат, тъй като техните сфери са крайно потиснати от изключително намаленото търсене на техните продукти и услуги. Аз подготвих няколко така статистически данни, които са на една световна организация, но те много добре кореспондират и с ситуацията в България. Ще отворя една скоба. Ние в академията, понеже не можем да правим живи събития, решихме да създадем такива лайв предавания, които се случват всеки ден от 15 часа в нашия YouTube канал и в нашия Facebook канал, разбира се. Там ще говорим с различни специалисти и хора от онлайн търговията и всъщност на мен ми прави впечатление, че данните, които са в световен мащаб, изключително много съвпадат с статистиката в България и аз ще си позволя само да ти споделя някои от данните, които са за най-търсените и най-продавани стоки и, разбира се, и най-потиснатите категории за последният един месец. Започвам с тези, които имат изключително увеличение. Фурни за хляб, за домашно производство на хляб. Правя едно уточнение в цифрата 652% ръст спрямо март месец миналата година. Изключително показателен резултат, че хората, стоейки в къщи, търсят уреди, с които да си приготвят храна. Това вероятно важи и за всички други подобен тип уреди, с които хората приготвят домашната си храна. Уреди за домашен фитнес, 307% ръст. Всякакъв тип гирички, лежанки, ластици и така нататък. Монитори за компютри, 172% ръст. Храна за животни, 160% ръст. Боя за коса е изключително интересен продукт, 115% ръст. Това означава, че вероятно дамите, знаем, че някои господа също я използват, но вероятно дамите вече са преминали към саморазкрасяване в домашни условия. И всякакви други бюра и офис аксесуари, които се превръщат вече в домашни аксесуари, защото знаем, хоум офис придоби изключително така интересно значение в последния един месец. Обръщам внимание на изключително потиснатите категории. Това са продажба на куфари за пътувания и всякакъв тип персонални куфарчета, минус 77%, фото и камери 64%, спад.
бански костюми, мъжки 64% спад, а пък при дамските е 55%. Нещо, което е, разбира се, много логично. Спад с 55% бележат всякакви аксесуари и продукти за парти и развлечения. Дронове, инструменти за ремонти, къмпинг, всичко това са с по 50-60% спад в продажбите си спрямо март месец миналата година. Има ли необходимост, има ли нужда в самите компании, някакси така, има ли интерес да създават нови онлайн магазини в една такава обстановка или всъщност тези, които са настоящите, те придобиват по-голяма сила и разбира се набират инерция в една такава ситуация? И двете неща са закономерно в положителен аспект вървят, т.е. и настоящите търговци, т.е. тези, които досега са имали онлайн бизнес, бележат ръстове, но бележат и ръстове новосъздадените магазини. Аз съм в изключително тясна връзка с всички платформи, които реализират подобен тип дейност в България. Имам предвид софтуери за създаване на онлайн магазини. Те всичките генерират, споделят, че генерират в момента по минимум 100-120 запитвания на седмица за нови магазини и много такива се създават. Това може да се каже, че е нещо, което ние в академията така проповядвахме от години, че хората трябва да влязат в дигиталното пространство, трябва да бъдат онлайн, за да могат да са по-близо до по-голям кръг от хора и да продават на повече хора. Е, в този смисъл коронавируса помогна и на нас да внушим вече окончателно на хората, че трябва да са в дигиталното пространство и те го правят. Както казах и малко по-рано, с какъв успех ще бъде тяхното навлизане в дигиталното пространство, зависи единствено от силата на техния бранд. Ако те досега са били добре разпознаваеми, добре позиционирани на пазара като физически обекти, те ще се позиционират добре и в онлайн пространството, тъй като тяхната аудитория ще ги потърси и там. Да, разбира се. Ясно е, че някои ще успеят, други вероятно не чак толкова. Това е съвсем естествено по пазарните механизми се случва, но всъщност по-важният момент, поне според мен, защото това извънредно положение, то така или иначе в някакъв момент ще приключи. Всички се надяваме да се случи, разбира се, по-рано, но след като то приключи, отново ли ще се запази тази положителна тенденция за онлайн търговията или хората все пак по някакъв начин ще се върнат и към физическите магазини? По мое мнение ще се запази. Имаме някакъв проблем с камерата обаче. Не знам, не те виждаме в момента. Надявам се да се оправи. Сега може би ще опитаме да направим отново връзка с Никола Илчев, с когото коментираме ситуацията около онлайн на магазините. Ето го отново, Никола. Сега вече се виждаме. Супер, загубихме се за секунда, да, но отново надявам се заедно. Надявам се да чу моя въпрос. Да, чу го и отговорът е следният. Ще се запази тенденцията и след излизане от извънредното положение по две основни причини. На първо място хората ще имат известен период след излизане от извънредното положение, ще имат така страх и може би притеснения да се движат по физически магазини, да бъдат в контакт с други хора. Това е напълно логично. Но втората причина е много по-интересна. Те ще запазят у себе си навика да търсят онлайн с продуктите, от които имат необходимост. Този навик ще се запази за дълго и той ще се развива в тях и по този начин онлайн търговията ще върви само нагоре, защото по естествен начин онлайн ще е първото място, на което хората ще свикнат да търсят своите продукти и услуги. Всичко това, което дискутираме за България, предполагам, че до голяма степен важи и за глобалния пазар. Да, така е. Категорично, абсолютно от целия свят сигналите са еднакви. Търговията онлайн расте в момента много с добри темпове. Разбира се, всички очакват след няколко месеца света да влезе в огромна рецесия, изключително голяма финансова криза. Как това ще се отрази на онлайн търговията, абсолютно никой не може да гадае, но по мое мнение навиците, които хората ще изградят да търсят първо онлайн нещата, които имат нужда, това няма как да се промени. Те ще се запазят доста дълго време. Вие в академията насочихте усилия не само към България. В последно време имахме възможност и в студиото да дискутираме. Погледнахте и към Румъния, и към Гърция, и към други пазари, може би тук от нашия регион. Всъщност там положението сходно ли е? И какви са наблюденията? Да. И всъщност нашите компании, които там навлизат, как усещат ситуацията? Положението е сходно. Компаниите, които вече
са наложени на този пазар, не изпитват трудност по отношение на доставка или логистика, тъй като логистичните организации работят добре, те се справят да разнасят стоките до клиентите. Дори някои от тях, както казах, интервютата, които ние на ежедневна база провеждаме, споделят, че към настоящия момент е една идея по-лесно да се доставят пратките, тъй като има осигурени коридори и транспорта през гранични райони, като да речем Дунав мост, който обичайно е една тапа за транспорта между България и Румъния, е изключително лесен в момента. Има и, разбира се, някои региони, до които много трудно се доставят, тъй като те са под дълбока карантина. Такива са някои специфични райони в Италия, във Франция, но въпреки всичко с няколко дни забавяне и до там пристигат стоките. Освен самата търговия, разбира се, вие провеждате и обучение в самата академия. Всъщност, покачва ли се интереса в една такава обстановка към хора, които, от хората, които имат желание по някакъв начин да развиват търговия онлайн? Абсолютно закономерно, с желанието на много компании да влязат в дигиталното пространство, се повишава и интереса към от тяхна страна да научат повече за това как успешно да го направят. Това, което аз съм оптимист, е, че със сигурност след приключване на извънредното положение, още по-голям интерес ще бъде към нашите обучения и освен това желанието на хората в даден момент все пак да бъдат заедно и да присъстват на такъв тип нетворкинг събития, на които да срещнат други онлайн търговци, също ще е голям, така че за нашия бранш със сигурност се очаква добро бъдеще. Сега тези събития, които са естествено есента, може би и лятото, разбира се, няма как да се проведат, но всъщност плановете ви за есента какви са и тогава ще има ли подобни физически събития? Истината е, че ние планирахме едно събитие, което трябваше да се проведе на 5 и 6 юни в град Русе. Аз лично не съм го отменил и в зависимост от това какви са плановете и на щаба, и на правителството да отменят извънредното положение и съответно датите, които ще бъдат, аз имам намерение да го проведем под един изключително интересен формат, който ще е напълно безопасен за хората и ще бъде нещо, което до сега по-скоро аз лично не съм виждал да се прави. Говорих с други хора и те не са виждали нещо подобно да се случва. Ще се опитаме да го проведем, иначе за есента нашата програма се запазва същата и всички събития, които сме имали намерение да проведем, ще бъдат проведени. Такива са събитието Продава успешно в Румъния и Гърция и едно много голямо събитие, което между другото, благодарение на коронавируса, вместо да проведем за един ден с 5-6 международни лектори, вероятно през есента ще го проведем в 3 дни с повече от 20 международни лектори. Ми пожелавам успех. Разбира се, вие сега имате доста работа покрай цялата обстановка, така че успех в тези всички занимания. Никола Илчев, създател на E-Commerce Academy, един фокус към електронната търговия в условията на коронавируса, в които се намираме. Кратка пауза и след малко следващата тема.